Едно, старт! Уважаеми дами и господа, какви умения имат дамите. Доста от нас, предполагам, ще ни е трудно да направим това нещо, което видите в момента. Така че, вече като се движим по пътя, ще познаем, че има и такива дами, които карат доста по-добре от нас. Ето виждате, умението на Кети Томова. Браво! Може да не останат гуми за втория манш, но... Нищо, отстрани има. Браво, Кети! Финал на кантар се казва. Трябва да спрат предните